Никога няма да бъде нормално това ти да отнемеш живота на друго човешко създание, независимо пола и възрастта ти. Аз съм крайно шокирана от факта, че последните няколко години криминалните случаи в България са ей тук. Като човек, който се занимава с криминална журналистика, забелязвам много синдроми, забелязвам изключително много травми и страхове на обществото. Странното е, че модела на поведение се повтаря и се повтаря и се повтаря. Най-често се случва мъже да изнасилват жените си, както сега се случва с Магдалена от Хасково, която е и съответно захвърлена в бидон, бута на 600 метра от къщата на извършителя и съответно скрита в изоставена сграда. И съвсем нормалното е хората да се страхуват да излизат по улиците, хората да се страхуват да пускат децата си където и да било сами, особено вечер. Да, факт е, че самите ние, ако не се пазим, няма кой да го направи. И да, няма нищо лошо в това твоите родители да имат твоята локация. Няма нищо лошо и е страхотно, ако вие имате комуникация помежду си и ти им споделяш къде ходиш, с кого. Дори да не са твоите родители, твоите приятели са ученици, без значение. Аз самата съм израснала в едно такова престъпно време, в което се прекрачваше закона. Аз също съм излизала с неправилни хора. Сблъсквала съм се с всякакви ситуации в живота си, но винаги моите родители са знаели аз с кого съм, къде съм и в коя кола се качвам, къде ще сляза и кога ще сляза. И не е защото съм слабохарактерна, а за да може да съм в безопасност, ако нещо, не дай си Боже, се случи. Моля ви, деца, тинейджери, подрастващи, споделяйте. Няма нещо по-страхотно от комуникацията между хората, за това можем да говорим. Родители, моля ви, възпитавайте си децата, момчетата най-вече. Един мъж не се възпитава с мълчание, един мъж не се възпитава с обръщане на гръб. Защото това е нещо като такъв балкански синдром, нали се сещате как мъжкаря, който никога не плаче скала. То в България все още го има някакъв вид патриархата, в който жената е рубиня и слугиня, мъжа е висше създание. И това е масово заблуждаване и простотия, благодарение на такива глупави родители, които по някакъв начин успяват да имат деца. Не те прави мъж ти да нагробяваш жена. Не те прави мъж ти да се подиграваш с друго човешко създание, независимо дали животно или човек. Не те прави мъж да си винаги скала. Понякога точно това ти да си уязвим е мъжкото. За съжаление, животът е твърде кратък. И в основа, тъй като започнах да разказвам малко повече лични истории, мога да ви кажа, че голяма част от моите тогавашни приятели в действителност се оказаха, че никога не са ми били приятели. Те искаха по всякакъв начин да ме бутнат в пропастта, дали да започна да взимам, дали да пропадна, да се държа като тях. Само че аз съм благодарна на това, че аз съм имала винаги прекрасна връзка с родителите си и те са ме възпитали и научили. И поради тази причина аз никога не съм пробвала както никога не съм се и напивала всъщност. О да, шок, нали? Шок. Да, прибирала съм се по-късно, отколкото сме се разбирали. Да, правила съм на пук, да, но винаги с мислеща глава. Така че, моля ви, бъдете по-добри хора и нека обществото стане по-задружно и нека имаме уважение към събеседника срещу нас. По повод случаят на Магдалена от Хасково, самата аз бях заснела клип, в който обяснявам, че тя е изчезнала, подробности и начина, по който бихме могли да я намерим. Обработих клипа и на следващия ден получавам съобщение, че момичето е загинало и бях тотално шокирана. Наложи се да презаснема цялото YouTube видео, като го направих естествено, обработих го и ще го кача днес в 3 часа на обяд, така че може да изгледате по-подробно за случая. Там отново има заключение с поука, като съответно споделям и доста по-подробно случаят на Магдалена. Ще оставя ето тук как се пише моят YouTube канал, може да го прегледате и така. Благодаря ви за вниманието и бъдете по-добри хора.